Здравейте хора, днешното видео ще направим ревю на Jet роботът на Lloyd. Искам да се извиня за закъснението на ревюто, имах малко проблеми, но ги оправих спокойно и сега ще направим тъй дългоочакваното ревю и да се надяваме, че видеото ще ви хареса. И не забравяйте да се абонирате, защото гоним 500 абоната. Затова, моля ви, харесайте видеото, абонирайте се и приятно гледане. Като начало искам да кажа, че Jetът е доста добър, малко трудно го сглобих, но нищо. Доста е готин и самия робот също е добър като цяло. Все пак Jetът и роботът са един и същи комплект. И общо взето да, доста ме кефи и фигурките са много добри, но ще говорим с тях по-късно. Добре да започваме. Добре хора, сега ще направим ревюто, като ще започнем първо с лего фигурките и чак тогава ще започнем с самите постройки. Да започваме. Така, първо ще започнем с спектралния драконов войн, който между другото изглежда доста яко. Мисъл изглежда толкова яко, че направо ме кефи. Мисъл вижте колко добри детайли има. Да, доста ме кефи и въобще доста е интересна фигурка като цяло. Със сигурност е подобрение от миналата серия Драконови войни, които сме виждали. Има доста интересни детайли, както казах. Мечът, виждал съм и по-впечатляващи, но да, пак е хубав. И да не говорим, че лицето, както виждате, е доста различно в сравнение с останалите. Все пак е спектрален войн. И съответно ми харесват червените детайли. Даже един беше написал в Instagram, че не харесват червените детайли. Твърди, че развалят самите драконови войни. Но аз не мисля така. Въпреки, че ми се ще да имаше крила, но въпреки това пак ме кефи. Но по принцип няма смисъл да има крила, след като има призрачна опашка, с която може да лети. Иначе следващата фигурка е Генерал Тир. Добре, Тир изглежда доста яко. Но от друга страна, честно да ви кажа, няма много голяма промяна в него. Просто маската му и рогата на маската са бели и в същото време има различно оръжие от останалите дракони. Въобще, да, това е общо взето разликата, иначе няма никаква друга. Просто Лего явно ги е домързяло да измислят качествен генерал за тяхната нова армия. Но от друга страна, да, пак изглежда яко, но не мисля, че е нещо особено, въпреки че е ексклузивна фигурка. Добре, да преминаваме сега и към по-интересните. Добре, следващата лего фигурка е Сора. Сора изглежда доста яко, мен много ме кефи и между другото тази година тя е главното лице на комплектите за част 2 на сезон 3. И да, доста ме кефи, има един фенер тук, който държи и вътре лампата е направена от същия материал, който са направени призматичните мечове, което е доста яко. Съответно така изглежда и отзад, но за съжаление все още няма ново лице. И въобще лего фигурката доста ме кефи, със сигурност е една от любимите ми, доста ме радва. И сега да преминаваме към следващата. Следващата е както винаги Lloyd. Добре, той изглежда до някъде добре, но просто не знам, не ме кефи кой знае колко новия му костюм, защото, как да ви кажа, просто ми напомня на серията Алпинисти. То серията от миналата година изглеждаше доста яко, но в сравнение с това просто не ме грава серия толкова много. То пак изглежда добре, особено с новите драконови брони, които изглеждат много яко. Даже ми дават носталгия за сезон 9 с драконовата броня. И съответно той държи разкриващите мечове, по-точно един от тях, и изглежда доста яко. И съответно после ще ви покажа ефекта, защото доста хора не разбраха ефекта на разкриващите мечове с тези платна, които ги има в почти всеки комплект от втората част и съответно ще ви ги покажа. Иначе ако някой пита, така изглежда в гръб. Но да, пак ме кефи Lloyd. И да преминаваме сега към следващата фигурка. Така, следващата лего фигурка е Кър от Забранените 5. Тя е последния член, който получихме и съответно е най-ексклузивната от Забранените 5. Доста хора не се изкефиха на нейния дизайн, но според мен нейният дизайн по принцип е доста интересен, въпреки че можеше да добавят малко черно и по този начин доста хора щяха да се изкефят на нейния дизайн. От друга страна е доста страховита, прилича ми на мумия, въпреки че някои твърдяха, че е зомби. По простата причина, че просто нейното лице прилича на зомби, но що е покрита с ленти, то това означава, че просто тя е повече прилича на мумия, отколкото на зомби. И да, нейното оръжие, както може да видите, е тази брадва, която първоначално никой не знаеше какво е, но прочетох и се оказало, че е просто брадва. Да, и нейното оръжие е брадва, а преди това разбрах, че е било меч. И съответно така изглежда в гръб, има и опашка, в смисъл
Мисля, че тя е единственият член от забранените 5, която тя има опашка, докато останалите нямат. И съответно да, така изглежда отзад. Има подпунките за рамена Wildfire, по-точно не са същите, но са подобни. И въобще доста ме кефи. Но иначе, колкото и да е ексклузивна и готина, разбрах, че скоро в следващите броеве на Ninjago списанията за чужбина, разбрах, че ще включва кър с Spectral Kai, което означава, че кър крайна сметка няма да е толкова ексклузивна. Доста хора ще имат, ако си купят тези списания. Но общо взето тя, дори да е участва в това списание, тя ще бъде втората най-ексклузивна фигурка. Но все пак само да ви кажа, че дори кър да е втората най-ексклузивна, това означава, знаете ли какво? Че Ирок ще участва в списание в скоро време и съответно, в крайна сметка, кър и Ирок ще бъдат пак най-ексклузивните фигурки и съответно доста хора ще съберат забраните бед, като няма да е нужно да купуват всички комплекти, в които те участват и въобще всички ще бъдат щастливи. И общо взето това мисля за кър като цяло и между другото само да кажа, че тя ме може би третия или втория най-любим от забраните 5. Просто ме кефи. В смисъл, вярно, че е грозна, но от друга страна е доста мощна. В смисъл, още не мога да си избия главата това, което направи на Роби. Въобще е доста ме кефи. И сега да преминаваме към самите комплекти. Добре, ще започнем сега с конструкцията, като първото ще бъде летящия мотор на Сора. По принцип не прилича много на мотор, но това все пак е летящ мотор, така че го компенсира. И общо взето не прави кой знае какво. Просто с него може Сора да лети. Даже за сега не знам дали ще участва в новия сезон. Просто казвам, че леко понякога добавят такива неща, че да запълнят малко комплекта.Иначе виждаме ли ги в новия сезон? В повечето случаи не. В смисъл тази година видяхме доста неща в комплектите, които участваха в новия сезон, но просто не мисля, че това ще участва, за съжаление. Поне аз така твърдя. И да преминаваме сега към следващото. Така, следващото нещо е тъйна шумелия спектрален дракон, който първоначално всички, включително и аз, си мислихме, че е скелетен, но не. В смисъл спектрален дракон е и кър го язди. Доста яко, нали? И сега ще ви го покажа от по-отблизо. И общо взето така изглежда главно. Като доста ме кефи, мисъл има доста детайли и също най-готиното е, че буквално може да се раздели и да се сложи на гръмотевичния зъб и по този начин гръмотевичния зъб може да придобие своята драконова форма, по-точно формата си на дракон източник. И да, сега ще ви покажа как изглежда дракона, като го разделите и го сложите на гръмотевичния зъб. То аз нямам гръмотевичния зъб, но само ще ви покажа как може да го разделите. И общо взето по този начин може да се раздели дракона. И вярно, има една част, която по принцип не се слага на гръмотевичния зъб. И това са именно краката, които просто не се слагат, но ногтите на краката се слагат и сега ще ви покажа по-точно къде, или по-точно ще ви го кажа. Първо опашката се слага на лявата ръка, като буквално можем да видим това в трейлера, не само по кутията, но в трейлера, един от трейлерите виждаме гръмотевичния зъб с тази опашка на дракона на лявата си ръка. Това е доста интересно. Предните крака или по-точно ръцете на дракона се слагат на рамената, по-точно не на рамената, а на лакътя на гръмотевичния зъб на двете му ръце и това. Иначе тези драконови ръце или по-точно допълнителни крака, не знам как се наричат точно, се слагат на лакътя на ръцете на гръмотевичния зъб, като те по принцип трябва да са нещо като острията за неговите ръце или само за лакътя, като сега ще ви покажа и другите части. Тази драконова глава обаче се слага на дясната ръка и интересното е, че може би знам ли, трябва да служи нещо като уръдие. В смисъл дракона може да си отваря челюстта на главата и от нея може, знам ли, да излезе някаква енергийна енергия, която да удари ръговете на гръмотевичния зъб. Тези неща от друга страна пак ги видяхме в трейлера. Те трябва да сложат нещо като рогата на гръмотевичния зъб. В смисъл слагат се на неговата глава, по-точно по средата между неговия череп и неговата челюст. В смисъл това са неговите рога, като е в драконова източна форма. И да преминаваме към другото. Другото са тези неща, които по принцип се слагат на гърба му. Това са неговите допълнителни острета, в случай, че не сте разбрали. И това общо взето са допълнителните му спектрални крила. Като тук буквално е новите банери, с които можем да разкрием какво имат в тях са разкриващите мечове. Сега ще ви демонстрирам какво представлява, защото доста хора не разбират за какво служат тези неща. Сега ще ви покажа.
Така, приготвих Lloyd и сега гледайте. В смисъл, създателя направи едно видео, по-точно покани двама известни ютубъри, които се занимават с Лего и каза как работи това с знамената и съответно разкриващите мечове. Значи гледайте сега. И идеята е просто, че тези ярко-сини детайли изчезват, когато доплежим меча и вижте сега. Хоп, хоп. Мисъл, идеята е просто, знам ли, създателя каза, че на този комплект просто каза, че когато меча се доближи до тези сини неща, те изчезват и по този начин може би значи, че драконите, които са обладани от този Fire и по този начин, когато разкриващите мечове направят така, това означава, че драконите войни са свободни и те пак са нормални драконианци по-точно и не са призрачни злодеи. И това общо взето. Малко е разочароващо, но е идеално. В смисъл, не всеки ден Лего измислят подобни оръжия. Даже това буквално е първото оръжие, което изобретява с такъв механизъм, който може да разкрие каквито идеи неща. Но съм разочарован. В смисъл, очаквах, че ще пише нещо на езика на Ninjago. Но вместо това просто махаме ярко-сините детайли и остава само това бялото и червеното. Да не говорим, че това буквално може би е символ на забранените 5. Доста прилича, но малко е вероятността. Но въпреки това пак изглежда интересно. И сега да преминаваме към по-главната цел на този комплект.